Здравейте, убийци! Аз съм Killer Pro BG и с мен е Gold Ninja PM. Gold Ninja. PM. Старо време беше. И те продължавам играта Wolverine X-Men. Ай, върху лака, бе. Да. Спукнал си, но на английски. Та, стигнал съм... Често... Аре, така къде се влеша във вратите? А. Трябваше да го прескочиш. Това е кракът спирнаре, бе. Не. Знам, чайка. Мета дъвча дъвка! Какво е дъвка, бе? Размиваш ме и фелвам. Не, убивам го направо. Има планина от дъвки, бе, Ама хората обаче не могат да го видят. Съжалявам хора, като не можете, като видите на какво се смеем, ама... Но е смешно! Представете си една планина и на ния дъвки. Дъвки, дъвкани... Сдъвкани дъвки! Да, сдъвкани са, значи не е смешно. Ох, успях. На кой съм да умра? О, еврио е! Максо! Вие, лоши кучета! Ако да те гръмни, бе. Няма да ме гръмни, това е невъзможно. И чак сега да не филна. А, другия клип май да снимаш на Stickman Survivor. Нали да найдете с копия? 2366. Стига си ми навира тези дъвки. И чакай обаче да си го запиша. Айде, че ли събираш тези костюмерките нинджи? Да. Две, три, шест, шест. А, дед ми го показа. В скайпа. Стига, бе. Смей ги хората. Капани дал дъвки. Капани дъвки. Изплюх нова. И що си сратката? Нали ни там учим? Да, ми за това. Значи ти плюеш дъвки, за да сполучиш. Не е вярно. За да махна учернето. Така, какво да беше? 2, 3, 6. Не си го записал. 6, да. Клеер. Опа. 2, 3, 6, 6. Симбит. Вие в рапса, що ти става червен? Дъски върпи е. Мали! Ууу! Ако умрят да точно тука... На най-лесно. Да бе! Виж къде колко лазери има. Най-лесно ти било. Минаше и така е. Да бе, да ме убият. Ако мина, докато е включен. Не, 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 да. Ама да, в играта и са целият мап от начало. Ай, сега ви напомня... О! Я, хора! Абонирайте се! Победих! Я! Сега ви напомняме да се абонирате и да дадете няколко лайкчета на клипа. Планина от дъвка! И да дадете добър вод, както и да гласувате. Да гласувате, абонирайте се за мен и за... Gold Ninja. За Gold Ninja MM. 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 Как не го видях, ето са вас или ми изкоча и тъпред. Света ми мина... Вичи, що не си пускаш микрофона до дупка ми и така, то си бъдам. Не вярно е. Супер! Мумер! Кравата му... Като говорим за крави, играеш ли лово?
Не. Магнито. Такъв тип. И той е лазер толкова, не? Не. Нека тук само да го прочете така. Spending level 4. Окей. И у мама пък бич. Но колко врачи е на нали аз вече се обърках. Мадро, да си. Аз се обърках вече, човек. Да, видиш нещо. Човек, какво да видя? Са тия врачи, бе, навсякъде са. Та не отврати. Блин, на робот. Какви че... Ти спомни си миналия клип, где те повтаряха. Дайте, нали знаеш, добър, вот няколко, някъде 100 пъти на един клип. Кристия, брати, бе! Ти някъде 1000, нали? Е, да. Някъде 1000. Вота! Аз нищо не му разбрах на това. Ега с надписите, ега с чурото. Тъй машина се взриви вече. Вижте ги върти, бе! Обърках се! Едно коя не трябва да ходя, едно коя не трябва да ходя. Трябва се надяваме другия епизод да е на CS, на Minecraft или на стикран. Ти можеш да снимаш фрапс на стикран. Може. Аз за сега не съм се опървала. Бакче. Са те врати, бе? Дали аз вече се обърках. Ега! Добър тат! Лазер! Лазер! Врила е! Гадя! Отвори се, бе! Да, нега се... Ти трябва го кръс... Той клип трябва го кръсиш нещо и печен смях. И пич. Епично и малко фелчо. Не фелчи ми... Не епична голубоскъница... Не епична глупост, не ясно. Добре, бе, нещо не схващам! Ега си вратите те! Епична, епична луда игра. Епична лудост. Ама виж! Виж, тази врата ме връща на тази врата. Вече си минал всички нива, аз като гледам друго ния така. Я сама... Я зве, аз вече се обърках, какво се прави тук. Но в я да го прочете така. Някакъв робот ще гледа нещо. Ето ти го роботна. Ние вече сме го килнали. Ние вече сме го килнали. Трябва върни в играта да го съживиш. Да. Я в тази врата. Тук вече ходих. Ма пуснал ли си микрофона хубаво? Хубаво съм го пуснал. Значи хубаво. Да, и хубаво. Ма хубаво, Ама ако искаш да говориш, винаги се доближай до микрофона. Стой на че... Ти що ли си сложиш два микрофона? Ето така на скайп, нали може си го сложиш? Абе, не мога си, ама... Абе, беше видел някъде може. Ти имаш градин, но може го сложиш за клипове, че да е по-лесно. Добре, а спреш ли за малко си? Стига с тези дъвки, бе! Сутри не и само ям дъвки. Да, в момента е! Да. Е, гаси. Един на часа на обяд, аз викам сутрин. Ама тук нещо не му схващам. Гли. Отваря се! Да. Та 50 нещо. Да, да се бавя. Аз нищо не му схващам! Тая игра не е никакъв смисъл, ти уби роботите и нищо не са. Ми да! Те даже не те нападат роботите, нали? Гли. Гли, просто е! Точка за кое създаде на пауза изобщо. А защо пък ме питаш? Защото... Ти че върти, човек!
Да, аз това вече отдавна го прочетох, ама защо не се отваря нищо? Ама какъв ти левел 4 е, тук няма нищо. Ичи ми гаси. Аз се прочетох табелката, ама... Ма преди да примахнеш роботите, трябваше да я прочетеш, но нещо да вършат, но тя вече... Това изобщо няма никакъв... Трябва е само да минеш при тая врата, бе! Не, само... Трябва е само да минем през тази врата, а ни обикаляме, като луди! Ега си хора, прости смение. Напишете в... Ега си бързи робот. Абе, той ще ни хвани. Виж, ма съм никво... Виж го робота. Виж го е. Ега си бързи робот, трябва да мога да го бия. Е, сега, тако е трябва да го бия. Трябва да примахнеш тая бомба тук. Каква ти бомба, ле, умник? Той робота как ли ма хвана? Ко? Брат! Не, брата шия! Не, брата шия! А! А! О, не ли? Аз не знам! Какъв е той скул 8000? То трябва поне... А! А! Ай, гръм! Да ти кажа ли там? Да нали на вратата, за да излезем от нивото, какво пише Exit? Трябва да излезеш обаче из лента жица, нали? Не. Не бе. Та той има три. Ти ще как ще разберем? То май го пише тук. Виж. Ето виж, пише го ето така. Фак! Фак! Що ли уби робота? Еми да, ама нямах време. Те не се убиват, не се унищожават, нали? Нали бе? А! О! О! Еври бе! Какъв е той робот, бе? Ред лай! Ми трябва да скъсаме червената. Ред казаха. Ред пишеше! Ред пишеше! Сигурно е имал преди залазивите. Газ простите! Срежи той! Срежи из лента! А, ето и тук може вече да го да пише. Виж! Red, blue, green, red! Те не се знаят думите. Човек, аз до сега бях сразу зелената щири да стане. Ай, отиди! Чакай малко! Red... Ето пише red wire! Червена жица! Или кабел! Добре! Ще късаме зелената! Ай, на баш, че ще стане, ако не стане... Зелената! Ай, ти видим! Синята! Остана ми синята! Си пръцкава, е! Синята е било! Е, открихме Америка! Открихме Америка! Сече са Мара направи си попара. Мара вече си направи да попара. Мара вече са направи си. Това се рибува с зима. И Евробот. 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 И аз колко малко. Евромаут. Fucking mad kitty bucking. Искам още една дъвка. Сега Killer BG ви напомня да се абонирате за него и да го подкрепите. И те? Да. Ако снимаш. Клиповете. Ама е гаси ни едно ниво, не можем да минем като хората. И за Коледа ще пожелаем да направя някъде 200 клипа. Да, ни весела Коледа на всички. Да, пожелавам ви го и аз. И да ви се сбъднат всички желания. Желания, мечти и там всичко. И моите мечти! Да го мина!
Майка ти е! Ще спи. За 18 път ми покажете. Къде ти само за 8 говориш? 8, 18, 80, 180, 1080, 1080, 1080, квадрилиони 80. Ама как? Да. Зато аз не мога, а пак съм про. Мазия пач да може. Той по-английски в нашия клас ни каза... Как? Че скъса синята! Ма те ни казаха, че про значи като много добър в нещо и като за. Да го знаете. Тук е казал. За и много добър в нещо. За значи for е на английски. За. Умнак. Ма как това е невъзможно! И един човек от скайпа се беше писал про и името, пък про и аз го отчетах за и му го проведах. За името. Не, за името. Името, примерно да кажем, че... Фак! Ма как аз дори не се докоснах? Да кажем, че за... Абе, аз тук няма... Какво се интригирал се? Да кажем, че е за Гого. Про Гого, за Гого. Ето има... Ма писа тия камера тук. Отте да ги знаме човек. Защо ли влезнах? Защо минах най-трудното пак? Ги те 8 скула. Ма те са много бързи. Левел 8. За бързи. Ти бързаш много. Ай, виж гробота обикаля от стая на стая за секунда. Ти го уби някой. А пък иначе жив. Ма кой ти мърда? Отде ли ти ги знам, бе? Откри Америка. Не, още не е. Ма тя още не е открита. Бъй, едки обаче. Желаем ти да са приятелите си. Най-сет не ги минах! Лода! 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 Сътя роботи! А! Има камера? А! Не, рискувай! Уу, рискувах! Ама не знам кода. Код. 7. Това не прави 7511. Не знам го това. Да ни учим до квадрилион в училище. Да, е нали в учебника... Да, пише там на една... Сме взели още квадрадион, но сме взели до милиони. Милиони, трилиони, всем едно. Трилиони ще ги вземе там другия клас. Ма, ся, ще ги вземе моите... На пети клас ще го вземе. Да. Осми. Ти беше писал на един... Така! Че ще се сеща, ще се... Да, ма Седем, пет, едно, едно. Ако е грешен кода, ще хвана за главата и ще лече койтна. О, верно е. Когото е нещо спря да се движи, почива си. Бягай! Дой има камера. Виж, лазер. Не спира да бръмчи. Не са хвани. А вас вече са... Ма какво да правя? Не, нещо друго, че той е дал нещо. Камера over код. Камера over код. Камера. Е, къде тук е нещо? Ма как? Ама, те когато направихме кода, какво стана? Долу не мога да слезна. Това клип колко стана, бе? 20 минути няма се. 30 поне. Половин час нямаме. Добре, че да тестваме камерата. Дай. Ай. Чувате ли ме хора? Не. Да, бе, не. Слушайте. Не, брата шия. Не, врат се казва. Някой пък вика, не, брата шия. Кълър, беги отново по лидерката на планината. Това е тетрадката му.
На която си записвам кодовете? А ще би! А! Мри! Мри! Тя работи си дома. Значи ти на тази красния, аз ти е на унигилен. Ми хора, това е този епизод. Фейл, фейл, фейл. Абонирайте за мен за Gold Ninja. Да, за Gold Ninja кокошката.